който се казва Светослав. Здравей! Здравей! Какво обеща ти да ни изпълниш тук на публиката? За розовата пантера. А в публиката нещо друго ми обеща да изпълниш. Какво беше то? Зло тигре, тигре, матата ми каза да изпее за розовата пантера. Сега, остави го тате, аз искам да те попитам на тебе, кое ти е по-приятно. За розовата пантера или за тигре, тигре? За розовата пантера. Това по-ти е приятно. Да. Добре, сега вземи микрофона и това, което ти е най-приятно за розовата пантера, го изпълни по най-артистичен начин. Давай! О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Стари бабички. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. Това ли е за розовата пантера? Добре. Светославе, тази песен ти откъде си е чувал? От тигрите? Да. Тигрите ли я пеят тая песен? Не. А ти искаш ли като станеш голям да станеш тигър? Не. Добре. А какъв ще станеш като станеш голям? Дилър. Дилър! Чакай сега, това е много странна професия. За първи път чувам дете да иска да стане дилър. И какво означава да си дилър? Кой дилър познаваш? Кой е дилър? Станчо е там. Станчо е дилър. И ти искаш да станеш дилър като Станчо? Да. И какво прави Станчо като е дилър? Обича шума на парите. Какъв е шума на парите? Ти чува ли си как шумят парите? Не. Той ти е разказвал, Да. че обичаш шума на парите. И ти защо искаш да станеш дилър? Щото тате ми каза. Значи тати иска да станеш дилър, а не ти. Моля? Да. Ясно. А ти какъв искаш да станеш? Не искам да се стане Батман, но тата иска да стане дилър. Значи, ти всъщност искаш да си станеш Батман, а тати те спира от тази една чудесна професия, нали, Батман, една уважавана професия.